но сега, 25 години по-късно, мога да кажа, че опитът е този, който дава стойността. Опит в момента изразните средства на зъболекарите са много големи. Искам да кажа, че в момента е царството на единия случай. Човек, зъболекар, прави един случай, струва му се добър резултата, на следващия ден го публикува в всякакви медии, става звезда и започва да прави случаи, да прави курсове с този случай. Което 2-3 години по-късно е добре забравено, покрито някъде е във ъгъла и никой вече не се сеща за него. Опит е наистина нещо, което дава голяма увереност в това, което правиш, и едновременно с това, когато минат определен брой случаи, определени години, и когато видиш, че далеч не всичко контролираш, ставаш значително по-смирен и значително по-олегнал и започваш да гледаш на цялата работа като по по-друг начин, а не толкова арогантно, че можеш да контролираш всеки един случай. Винаги се сещам за така няколко интервюта на големи специалисти, на големи хирурзи и така нататък. Гледал съм едно интервю на Майкъл Дебейги, който каза, че в късните етапи на кариерата си е започнал да вярва в Господ отново. Това е факт, защото в колкото повече напредва, толкова повече виждаш, че много малко неща всъщност контролираш и много малко е нашето знание всъщност. За това, ли ви от провал още? Разбира се, ежедневно. Ежедневно ме е страх от провал. Аз се оперирам всеки ден и, разбира се, не спасявам животи, но резултатите в всяка една хирургия могат да бъдат съвсем различни. Сега, зависи аршина, с който мери човек, но страха от провал е нещо, което е добре според мен. То те кара да продължаваш да търсиш нови решения. Едно време помня, че четох за един преподавател, който много харесвах, отрицателни мнения, които се състояха само в едно, че той няма ученици. Страхотен няма ученици. Какво е да имаш ученици? Не знам, аз нямам. Тези млади, които хора назначават, те в някакъв смисъл са ви ученици. Много бързо се случва така. Да, имал съм хора, които са работили с мен 10 на години, но по около 10 на години, но след това отношенията не са се развили в посока, че почти спираме да общуваме. Което ме навежда на мисълта, че може би не харесват това, което се е случило в тези години. Покрай много мои колеги, които аз намирам за моя среда, тези колеги, които са, да кажем, горе-долу на моето ниво, и аз ги харесвам като професионалисти и общувам с тях, около някои от тях има кръгове, с последователи, фенове, ученици, хора, които ги наричат тях ментори и така нататък. Покрай други няма. Аз определено съм от групата хора, които няма. Може би с мен се общува трудно, може би съм нетърпящ чуждо мнение, може би съм прекалено перфекционизъм. Имам прекален перфекционизъм, не зная защо, но така или иначе около мен няма кой знае някаква изразена група от хора, които да се наричат мои ученици. Дарик стана на 30 години, голяма част от частните бизнеси в страната станаха на 30 години. Ако можехте да промените нещо за ти изминали 30 години, бизнес, управленческа гледна точка в държавата, какво би било то? В държавата? Да, което касае вашата сфера, разбира се. Моята държава, моята сфера. Когато 90-91 се възстанови частната практика на лекари и зъболекари, това беше един от огромните стъпки напред. Една от огромните стъпки напред. Това, което се случи 2000-та година, когато стоматологията, говоря само за нея, стана изцяло частна и спря да съществува държавната стоматология, също беше напред, така че елементарно, ако беше се случило по-бързо, може би ще да бъде и по-добре. Отново мога да кажа, стоматологията се развива и достигна до ниво, т.е. топ 5-10% на българските зъболекари са на абсолютно световно ниво. Казвам го с цялата сериозност на думите си.
И то стана благодарение на това, че държавата не участва по никакъв начин и не се меси по никакъв начин. Сега от няколко години има известни опити, които се опитват да не накарат да влезем в някакви рамки, да започнем по някакъв начин да бъдем управлявани от разни органи, което се отразява недобре върху нас. Защото колкото повече регулации, колкото повече безмислени дейности, колкото повече дейности, които отнемат време и ресурс без да водят до нищо, толкова по-зле, защото ресурсите изтичат в друга посока. Но колкото по-свободни сме в намирането на правилните решения в нашата професия, толкова по-добре. Доктор Дучев, ако говорим за 2024 година, коя ще е новината на годината, иновацията на годината според вас в стоматологията? Не знам дали ще има такава, да ви кажа. На нашия фронт в сферата на стоматологията трудно има огромни пробиви изведнъж. В момента може би ще става дума за все по-голямо подобрение на вече съществуващите големи пробиви. От една страна хората и пациентите ни ще имат нужда от все по-минимално инвазивни процедури, които да запазват техните зъби и да ги правят такива, че да устояват на времето, защото дизайна на нашите зъби е такъв, че ако не се грижим за тях, някъде около 40-45 годишна възрастен човек, те престават да функционират и излизат от нормата. Може би толкова е било и човешкия живот първоначално. Но тъй като в момента живеем около 80, да кажем, в България, това означава, че двойно трябва да увеличим живота на зъбите, защото те ни трябват всеки ден поне по 3 пъти. Така че финирането, заглаждането и прецизирането на вече съществуващите техники ще бъде едно от нещата в следващите години. Преди много време, когато решихме да направим по американски модел нашия проект Best Doctors, кои са най-добрите лекари, бях учуден, че има само един критерий в щатите за избор на тези Best Doctors и той в едно изречение казва следното: уважаеми докторе, т.е. уважаеми доктор Дучев, ако е към вас, ако ваш близък има нужда от спешно лечение по вашата специалност, но вие не може да му помогнете, към кого един човек ще го насочите? Как избирате кой да е този един човек тук в България? Който да лекува вас, който да лекува близък ваш човек? Какви са критериите? От една страна, първо, безопасността на лечението ще бъде водещо. Трябва да съм сигурен, че в даденото лечебно заведение няма да му навредят. И тъй като това е и първото нещо, което древните лечители, примум нон нонцере, първо не вреди, явно е било много важно тогава, много важно е и сега, според мен. Второ, там вече е малко по-трудно от там нататък, за да бъде осъществена самата манипулация, която трябва да спаси човека от определена болка или от определен проблем. Там вече трябва да съм запознат с работата на хората. Но може би аз, тъй като познавам работа на почти всички известни зъболекари в България, но това познание е основано на години общуване с тях. Но първото нещо за мен е безопасността. В смисъл, трябва да съм убеден, че в това лечебно заведение няма да повредят, няма да навредят на съответния пациент. Къде е мястото на старото, на аналоговото, на това, което наричаме отживяло във вашия занаят? Преди всички нови технологии. Занаят, според мен, виждате, дигитализацията в нашата професия, аз лично я приемам като някакъв вид индустриализация. Тя много помага на хората на средно и ниско ниво да станат по-добри, тъй като взима от човешките ръце определен брой процеси и ги дава на машината. Там грешки няма, тя повтаря едно и също нещо многократно с изключително малки отклонения, които, да кажем, са пренебрежими. Но в високата част, там където става дума за наистина специални изпълнения, аналоговата работа или ръчната работа и високо прецизната ръчна работа никой не е отменял все още.
Както и с модата. Там аналогията е много добра. Конфекцията е нещо страхотно. Никой шивач не може да ушие 100 костюма за една седмица, например. Но единият костюм, който той ще ушие за конкретния човек, нито един от 100 няма да му стои по този начин. Така че индустриализацията и дигитализацията са нещо хубаво в средния към нисък сегмент, но в най-високия сегмент, там където говорим за от кутюр, там ръчната работа ще остане неизменна за дълъг период от време. Какво ви питат най-често деца, когато разберат, че се занимавате с това, с което се занимавате? С обикновено се чукват по завида и ми казват: ти завите ли ми правиш? Между другото, съвременните деца вече не се страхуват от заболетите. Не се страхуват? Не се страхуват. Голяма част от децата, които идват в нашата клиника, при нас се лекуват страшно много деца, голяма част от децата идват 4 пъти и повече годишно за профилактика. Това е, ако мога да нарека, че нещо има, ние имам някаква мисия в живота. Тази мисия за мен е нещо, което много ми приляга и много ми харесва да го мисля, че е то. Да науча децата, че трябва да се грижат за зъбите си с голям респект, с голямо уважение, да се грижат за собствените си зъби, както майките им ходят толкова често на фризьор и на маникюр, така те трябва да свикнат, че трябва да се ходи на зъболекар, не като да звънят на пожарната, тогава, когато има голям проблем, и да се ходи на зъболекар и с голям страх да се решава този проблем, а напротив, като при застрахователите, смисъл да се плаща предварително малки суми, малки инвестиции на малки усилия, за да няма проблеми много дълго време. Това, че идват стотици деца 4 пъти годишно на профилактика, говоря деца 3, 5, 7 годишни, това за мен е огромен успех и е изключително радостно, защото тези деца идват без да се страхуват от нас. И общо взето, идвайки и правейки им съвременна профилактика и минимална грижа, те никога не разбират и надявам се няма да разберат какво е да имаш дупка в зъбите. На въпроса ще боли ли? Какво им отговаряте? Няма да боли, но обикновено така. Обикновено това е въпрос, който ми задават възрастните ми, мои пациенти. Децата обикновено не питат това. Децата се страхуват от най-различни работи. Те се страхуват тогава, когато има страх в семейството преди това. Страхуват се деца, които вече ги болят зъбите, които имат много дупки на зъбите, така или иначе. Деца, в чието семейство културата на хранене е ниска, ядат се много прости захари, детето заспива с биберон, с мед и всякакви такива отживели неща от миналото, които развалят техните зъби, тях зъбите ги болят, те изпитват неистов страх. Но другите, тези, за които профилактиката е номер едно и много важна, те не питат дали ги боли, защото те не знаят какво е да ги боли зъб. При тях не се стига до там. Тогава да завършим, като казвате профилактика, вероятно с глупав, но важен въпрос. Как по дяволите се мият правилно зъбите? Зъбите се мият 2 пъти на ден. Така? Ако се мият 2 пъти на ден, колкото и неправилно да ги миете, винаги е добре. Винаги е добре. И се ходи поне 2 пъти годишно на професионална хигиена. Професионалната и личната хигиена са двата стълба на добруването на зъбите в устата. Едното е комплимент на другото, но не го замества. Тези неща са важни и ако ги спазвате, колкото и неправилно да е техниката ви с ръка, винаги е много по-добре от това да ги миете много правилно, но веднъж на 3-4 дни. Доктор Петър Дучев в стълбището на Дарик. Продължаваме след малко с Галин Цоков, министър на образованието. Много ви благодаря. Благодаря. В предаването има продуктова позиция.